стопанин. Такъв, който да се грижи за нашия дом. Когато погледна семейството на това младо момче, което след малко ще покана, то е едно стегнато, приятно, лъчезарно, подредена къща. Следователно, той може да бъде добър стопанин и ние да се доверим на него да управлява и цялата община. Още повече, през тези 4 години, които минаха, той го доказа, че е такъв. И за да дойда тук да говоря, има нещо, което е много важно за мен. И това е честта и достоинството. Ради е един честен човек. Това, което отнесъл вкъщи за тези 4 години, е само ядовете и проблемите в общината. Това, което отнесъл вкъщи е какво се е случило някъде, къде са протекли водите, какво трябва да се довърши. Това е един човек, който с лицето си и сърцето си застава. Човек, който убеден съм, че на 25-ти ще избереме на първи тур още за кмет. Затова сега искам вашите аплодисменти за Радостин Радев. Където и да ходя по селата, по града, в общината изцяло, хората виждат изградени нови тротоари, подменени водопроводи, асфалтирани улици. И продължаваме да асфалтираме и да правиме всичко по-добро за хората и жителите на община Костенец. Аз не деля населените места. Община Костенец сте всички вие, жителите. През следващите 4 години аз и моят екип можем да предложим на вашето внимание следните неща. Създаване на 2 нови общински предприятия. Едното общинско предприятие по туризъм с цел развитие на туризма в община Костенец, с минерални извори, Траянова врата, Костенски водопад и редица други неща, с които сме известни в цяла България и извън България. Второто предприятие, което ще създадем, общинско предприятие ПКС. Дейността сметопочистване и сметоизвозване трябва да бъде извършвана от общинска фирма с цел намаляване разходите за тази дейност и инвестиране на разликата в средствата в инфраструктурни проекти. Да имаме строителни работници и техника под ръка, която по всяко време да можем да използваме и да изпълняваме всички малки инфраструктурни обекти с тези хора в това общинско предприятие. Разбира се, общинското предприятие Гори и земи от горския фонд трябва да бъде надграждано. Трябва да бъде гласувано в Общинския съвет средства за закупуване на инсталация за пелети, с което ще затворим изцяло цикъла добив, извоз, производство на пелети и продаване на крайната стока, а именно готовите пелети. С проекта, който спечелихме по горската мярка, имаме вече 2 трактора, 1 камион, железен кон, с който ние ще извършваме сечта и извоза на дървесина в гората и няма да бъдат допускани външни участници в тази сфера. Тук много хора с това нещо може да ги засегна, но нашата идея е да затвориме цикъла, да откриеме още между 15 и 20 работни места в това общинско предприятие и то дългосрочни работни места, трайни за населението на общината. В бъдеще за мен е важно да имам подкрепа и на Общинския съвет. Един Общински съвет, в който сега се видях в чудо в продължение на 4 години. Само една статистика ще ви дам, заключението ще е ваше. Мандат 2003-2007, брой взети решения от Общинския съвет 550. Мандат 2007-2011, брой взети решения 493. И мандат 2011-2015, брой решения 810. Една разлика от 300 решения. За тези решения и предложения до Общинския съвет стои труд на хората от Общинска администрация, за което им благодаря. Сега ще поканя на сцената екипът, с който излизаме да получиме вашето доверие на 25 октомври, а именно
Емил Даскалов, номер 2 в листата на БСП. Константин Радев, номер 3 в листата. Надежда Янкова, номер 4. Снежана Тодорова, номер 5. Мирослав Николов, номер 6. Юлиано Дъжан, номер 7. Боян Генчев, номер 8. Наталия Манова, номер 9. Десислава Спасова, номер 10, представител на МВР. Номер 11, Георги Апостолов. Номер 12, Атанас Йорданов. Номер 13, Георги Георгиев. Номер 14, Давидко Костадинов. И номер 15, Георги Занев. С риск да засегна някого, но с ръка на сърцето, смело заявявам, че това е най-успешният кандидат в кмет в последните 20-25 години за мен. И всичко това е видимо. Виждаме колко много работа се свърши, колко много неща се направи. Но бързам да ви уверя, че всичко това се постигна с много труд, много постоянство и много воля за промяна. Въпреки всичко, въпреки шарения общински съвет, за който спомена Ради, въпреки намеренията, които бяха и отвътре, и отвънка, кръговете, то успях. Здравейте на всички, аз ще бъда много кратък. Аз ще работя за младите хора обратно в община Костенец. Не ми е безразлично развитието на община Костенец. Всички заедно искаме тя да бъде един наш подреден, уютен и чист дом. В периода, когато бях общински съветник, едни от нещата, които успяхме да постигнем, е намаляването на дървата за огрев на тяхната цена. Като част от екипа на Радостин Радев, аз го подкрепям безусловно, защото докато някои говорят, други действат, той е човек на действията и не на празните обещания. И да вмъкне една символика, тук тази деветка не случайно ми се падна. Деветката е числото на победата. Всички знаете какви значими дати е участвала. Ако не ги знаете, после мога да ви ги напомня. И затова нека на 25 октомври с номер 9 да продължим заедно, открито и честно за Костенец. Господин Разев, за да се чувствам малко по-спокоен в втория мандат, аз моля да вкараме ето толкова общински съветника, 9, 10 ни трябват, за да може да работим спокойно. За това ви призовавам разговорите с бюлетина номер 9 и за общинските съветници. Независимо от партийната си принадлежност, всички ние тук споделяме лявата идея и защитаваме социалните права на българските граждани. Работила съм в частния сектор и познавам отблизо проблемите на дребните търговци и обикновените хора, които с честен труд изкарват прехраната за тях и семействата си. Тъжното е, че все повече наши близки и приятели напускат страната ни за по-добро бъдеще, но с общи усилия можем да ги върнем обратно. Убедена съм в качествата на господин Радев и съм сигурна, давайки доверието си за него, давате шанс промяната в Костенец да продължи. Нека продължим заедно, БСП и АБВ, открито и честно